до другата събота, това ще е последното видео на Brawl Stars и изобщо на игри, защо ще снимаме. Само на купчета има Brawl Ball Challenge. О, да, това ще е. О, това е много рядка карта. Ну да. Качех преди малко на... Как се нарича на това? О, братле! Че, си купя ли този гаджет? Това е купувам го. Пет, ще го използвам доста. Имам поди с хиляда пъти, няма да сбърка. Да, качих едно видео на Minecraft Speedrun, дето се провалих, беше толкова добро. Ама аз просто и да, разбрах, че просто на ако сте гледали видеото. Колкото те на свърши 16 дена и 4 аура. Еми, нека почваме, не значи на тази карта. Братле, стига ли човече, защо няма морти с когато трябва? Братле, това е скандално. Защо ми е когато почва има муха? Не знам. Може да се абонирате, да лайкнете на екраните си, сигурно ще видите колко от вас не са абонирани, колко от вас са. Ааа, това беше много близо, братле. Да, може да се абонирате, да лайкнете, може да се абонирате, да абонирате. Приятно време. Да. Е, на хода резна ли по-правим за други? Скара хор. Братле, ти си бати трайхардера, разбираш ли? Ти си гати трайхардера. Ти си... Трай хардър на мастия, човек. Сенни! Ченчуау! Хайде! Той мами! Еми да, така, мами така е. Let's party! Той е карал на някакво крайство, като не имаме, защото това не е на някакво. Хайде, бихме ги! Бихме ги! Я е добри стро! Бробокс, естествено, що не. Има бигбокс на края. Оооо! Майко, какви трикшотки ще направим? Да, тук ще играем пак с Колт. Този път имаме за ето канал седна. А, какво? Как? Аз как я убих имаме за между другото? Това е интересно. Защо? Как ги убих? Защо? Как я убих? Абсолютно всичките. Това нормално ли е, братле?
Айде! Окей, изи пизи. Ще качвам само на купчета някакви влогчета, които най-вероятно няма да се случи, но защото те нямам идеи за снимане на влогове. Въртле, това беше. Въртле, това беше яко беше другото. Това ми хареса. О, пак ми даде за 6 точки. Добре, тук пак е най-добър Мортис, ама аз нямам Мортис, защото нямам Мортис. Това имаше много логика. Чей, 24-ти! А, окей. Мисля, че е 24-ти ранг. Така, гаджет този. Speed boost това. О, това ще е много зле. И аз трябва да играя после с Шеле явно. Аз съм много слаб, но с рекомендирането. Брате, аз всичките ги изсипах почти там. О, не. Той така ще дигнем. Охо, аз имам Big Box вече. Нека го отворим. Нищо няма са падено. Поне ли дава парички някакви PowerPoint-ове. Този е от Азербайджан, Турция. Добре, ти си като едно видео в TikTok, което гледа в YouTube всъщност. Където един човек вика, имаме руснак в отбор, имаме руснак в отбора или нещо такова. Имаме руснак в отбора. Hello. Where are you from? You from Russia? No, I from England, America. В смисъл Англия, Америка. What's your president? Кой е твой президент? И след това той казва Майкъл Джордан. Айде, ла. Какво ще ми направиш, а? Хайде! Просто съм Big Brain. Той ако влиза, той е съедно ще вкара нещо. Не прави така, просто чупи стената и вкарай по такъв лесен. Ами май ще вкара. Май ще вкара. Окей, въртля, защо е толка лесна по мен? Ама ми... Ох, Марико, това е много лесно. Хайк скор. О, това го играх. О, това го знам. Това е Мортис. Тук игри. Не знам кога Скарпора подбърна, ще взема този. Ау, sales are final. О, биги! Окей, easy win между другото. Просто бъртле, easy win.
О, не, братле, сега ми се хвоя от това, точно когато почнах видеото. Това е много зле. Много е зле това. Исках, братле, знаете ли какво да направя? Исках да направя така, че да щупа съседната бомба тяхната стена. Явно не успях. А, те са я щупили. О, тя буткаше ли то? Окей. Окей, не съм Господ, така че извинявам се. Трайхардя в момента, хора. Трайхардя. Айде, win! Another money! Yes, another dollar! Всичко там, котка, това наше. Пак хайк скоро ще играем с гриф, след това... Има ли някоя карта, дето да играем с... Те всичките карти са за Мортис, ама аз нямам Мортис. О, не, това отбор е лош. Не наша, другия. Гаден е, но е гаден. Аз съм най-добрият от нашия отбор, мисля. Оу май гоу! Братле, стига де! Джиджи сме, май, мисля, де да знам. Джиджи сме. Първата е загубена игра. Братле, нямам, имам Дарил. И да игра с него, пак ще загубим. Динамит! Оу, да, това трябва го... А, така... Аз забравих, че динамита съществува. Аз с динамита ги динамитвам всичките и става динамит на динамитството. Това нямаше логика, но живи играй, че какво направи. Фак. Аз си изхъбих гаджета. Не! Аз губих! Не, и нашите умряха. Супер. Брина сън. Изи уин? А не, айде умри, бе. Как няма та оцеля? Луто е много досаден. Брат, как няма да оцеля, бе, човече? Айде! Випер угор! Надявам се видеото да не стане 5 години, но... Да. А, да е 14 минути. О, не. Не, бро, защо? Как няма да я убиеш? Това е много лошо. Това е много лошичко. Вау, дабъл кил, майко, аз съм господ. Това беше много гнусно от ваша страна. Братле, стига де, човече. Стига де, това не е честно.
Няма да губя пак. Хайде, матч овър! Браво, братле. Браво, за се игра. Супер бич. О, това деца е нашата карта. Не знам кой е добър тук, между другото. Брок е добър, това го знам. Easy win. Или пак не е easy win. Това не трябваше да го правя. Трябваше да влезе във врата. Трябваше да влезе във вратата. Аз просто съм ненормалеста. Ами нищо не сме загубили, така че. Хайде. So lucky. Бум барабай, тон тон пат пат свар. И ем за шаш, вкара, защото се подаде най-добрия пас, или пак не, защото сакачи. Добре, че аз не съм сакат като вас, защото аз съм господа на тази дъпа игра. Биг Брейн, той като скочи аз, ритъм много ясно. Аз имам и да побеждавам с тоя. О, те 400 такива. То колко стейджа още има? А, още един. Power shot. Братле, защо нямам един морц тук, бе, брат? О, това е много досадно. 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 Аз убих някакъв. А. Това беше много кринч. Това беше много кринч. Маля, ако не бях вкарал, братле, ще аз съсадна. О, някакъв се е кръстил Хюра, ама знам, че не е истински. Всъщност може и да е истински, между другото. Ще му видя профила после. Може да се е прекръстил, защото преди да се запише с главна буква. Got destroyed. Как не те оцелих? Ими вече те оцелих. Окей, мисля, че са GG. Или пък аз съм GG, защото съм много прост. Карата е добра. Май не умирала нито веднъж. Не съм много сигурен. И мисля вече почвам да качвам по-рядко. В смисъл аз когато почвам от 5 клас. Да, ще почвам да качвам по-малко едно видео на ден. Но... няма да е много обработено, но тези видеа, дето са скупчета, ще се опитам, са обработени, но не знам точно на каква тема ще са, защото няма много теми. Еми, благодаря, че стояхте там, аз минах и двамата и вкара. Това беше изи, благодаря ви, че гледахте. Бен, чао, чао. О, тук е много добра Биби и Мортис. Но аз нямам нито един от двамата. И Ем също е дразнеща и... о, не, не, не. О, да. Wait a minute. Капу, стап. Буш, мама! А.
Awesome, did it. Goklu YouTuber. Това е много лошо. Това е много лошо. Ааа, давай слабо, бро, бро. Това е доста добър. Че аз това не бях ли преди малко, бе? Дабл кил. Е, как я взе тази топка, ми обясни. Аре, кажи ми как успя да я хванеш тази топка. Е, как ни това бих ми обясни? Братле, тази игра просто... Имам само един луз ли? Май да. Защото аз съм про, затова имам един луз. Те просто нямат нито един луз. Не, господи! И сега няма ми да гадже, че единия ще е изхабен. Да, брат, естествено! Това е най-тъпата игра на света. Нямаме време за да обърнем. О, не, нямаме време за да обърнем. Майко, ако не бях карал човек. Искам с Хюна и мога да направя луч. А, така право. Ми опитах се, поне не вкарах. Easy win. А да, аз чак да гледам профила на Хюра. Не е истински, но... Джеджетно го заприятел. Сега какво? Пак ли сброк? Да, пак сброк и след това имаме още един мегабокс, бигбокс да и минаваме чаленджа, което е за спрей, което не е лош, всъщност не го слагаш на пробо времето на играта. Е, пак е супер найс и аз съм трайхардър, защото не знам как се играе играта. Абе, аз знам най-добре цялата игра, бе. Знам кой е най-дразнищия броуър, бе. Знам бе. Не умираме, ние сме GG, ние сме dead, ние сме fucking dead, брат. Ооо! Ти, това на късмет го направи. Ние сме някакви, просто ние имаме късмет. И мен ме убиха, защото съм много добър на тази игра. Точно така. Много си прост. Айде, джи. Братле, какво се опитваш да направиш, човек? Няма да го направиш и да искаш. Ай, умри сега да си загубиш гаджета. Воу! Е, той го каза след мене. Воу! Аз съм дед.
Побега... О, не, могат да ни вкарат. Могат да ни вкарат. Могат да ни вкарат. Окей, това, това добре ми се размина, да? Аре, убий го, бе, братле. Толкова ли се сакат? Явно да, шоци. Кво стоите на вратата? Уйдете напред, бе! О, майко, вие сте просто... Биг брейн. А как? Не е честно това. Окей, като искате да играем дразнещо, нека да играем дразнещо, разбираш ли? Окей. Бро Старс ми каза, не, ти няма да спечелиш. Имам... Оооо, усетих се за една идея, която е топ класация, не съм я копирал от никой. Просто ми дойде на ума, защото вчера бяхме в магазина и имаше някои доста интересни неща, които забелязах с простото ми ученци. Господи, защо? Защо ще загубим по дяволите? Не, бу, моля ти се, боля ти се, болен ли си, бе, братле? Болен ли си, бе, човече? Явно си болен, защото си болен. Да, това имаше много логика. Просто всичко в моето мислене има логика. Айде, умри пъти! Братле, какво правиш, братле? Защо това, защо го направи? Защо това го направи? Защо се опита да го направиш? И да, брат, един лан... ще ма ланшотнеш. Братле, аз колко съм бърз, бе, човече. Как ме докосна по дяволите? Аз бях на края на това. И ти по някакъв начин ме докосна. Де я знам как това става. Абе, върнете се, бе! Мале, вие сте просто... Феномени, човек! Феномени сте! Добре, че имам късмет. Късмет, не късмет, а късмет. Късмет. Добре, че съм аз тази игра, че иначе сте... Джи-джи. Как си изхъбил от... атаката? Ла-ла-ла-ла! И взехме чемпионшипа! Су! Йей! Уху! Втория ви чалендж някога ever спечелен! Уху! Аз имам бигбокс ли кога? Окей, молим се за нещо хубаво, камо ли, че няма, не се падне абсолютно нищичко. Не живи здрави. 50 за бул. Обгрейдвам го. И да, имаме на Шелли гаджета. На, минахме чемпионшипа, нека да сложим на спрейс. One slot. Шелли спрей, няма. Ето по футбол. Ами, няма да играем сега други игри, освен чемпионшипа, така че може да се абонирате, да лайкнете. И да, аз цяла седмица няма игра Brawl Stars. Това са 7 дена, в които може да имам нови квестове и те да са 2. Интересно. Мога си мина сега квест, двата квеста, но не ми съм иска и така че да. Мен, чао, лайк и на субскрайб. И да, чао!